днес ще направя ново парта, защото няма хубави настройки. Добре, нека да продължим да взимаме дървета. Добре. Къщата ще ни е от такива дървета. Искаше ми се да има и някой приятел, но те са възпрепятствани днес и изглежда, че трябва да си имам самичък, но това не е проблем. Пак можем да играем и да снимаме. Fraps е програма, с която снимам, но трябва да се оправят едни настройки преди да искаш да снимаш. Но както и да е. И добре. Още дървета ще направя. Така. Така. И може би ми стигат толкова. Сега трябва да се направя workbench. Работна маса. Правим меч и кирка. Така. И мисля, че сме готови. Така, сега ще се щупя workbench-а. Добре. И сега да намерим някой хубав хълм. Ето там, например, където да се построим нашата захлебена къщурка, която в последствие ще направим друга къща, но това ще стане в другите. Може би ето тук. Ще е добре. Ето. Стигнах до камък. Трябва да камък. И да разширим сега. Сега да поставим ето тук workbench, да си направим една друга кирка, която ще е каменна. Сега ще видите, че с нея ще копаете бързо. Ето, виждате. Добре. Сега така. Ето ви е вашата малка къщурка. Сега да направим една врата и да я поставим. Ето, виждате си. Това ви е къщичката. Добре, сега майса. Всъщност ще ми трябва. Ще ми трябва и курси. За да си направим легло, което да спим. Добре. Изглежда, че много няма такова. Не знам дали ще мога да оцеля тази нощ. Ще видя. Зомби ли чувам? Бързо направихме помещението, но ще ми трябва и вълна, както казах. Но за сега чакайте само много чуть-чуть. Ще го ставя тук. Това ще е първия ден на оцеляване. Имаме време да открием, но не знам дали ще има такава команда.
правя този видеоклип, за да видите как трябва да оцелеете първата нощ. Независимо, че ще трябва да продължим на другия ден, защото не мога да намеря просто вълна. Разбира се, за да се направя легло, но това не е проблем. Добре. Стига с тия крави, бе. Ща крави. Мама рано. Да направим една печка, сега се сетих. Само да се намеря къщата. Къде беше? Къщо. Мус. Няма това. Ето я. Имаме камъни. И да направим една печка. Добре. И да оставим ето тук. И може да си изпечем тази храна. Ще направя и малко въглища. Честове ще трябва да направим. Да. Добре, тези пържоли ще почакат. Сега ми трябват дърветата.